Главно сиво небе, раздърпани ниски облаци се бяха появили от някъде и криеха цели квартали от София. В тъжната ноемврийска утрин, когато черни и бели облаци се гонеха върху сивото небе над София, продуцентът лежеше отпуснат в неестествена поза сред сатените чершафи на огромното легло в спалнята на помпозната си вила в квартал Драгалевци. Валяше обед, а времето навън изглеждаше тъмно и сиво като на разсъмване. Тони седеше на разпадащото се бюро в кабинета, който делеше с още трима следователи. Късният следобед преваляше в здрача на започващата вечер. Тони напусна сградата на районното, със свито сърце и глава, пълна с напрегнати мисли. Приемът отпред бе опустява като по команда, дежурният полицай на изхода само му кимна служебно. Нощта се спускаше студена и влажна. Пребиваването навън бе неприятно, свързано с усещането за проникваш през дрехите хлад. Тони вдигна яката на служебното черно яке. Имало е буря между двамата. Първоначално всичко било спокойно, дори романтично, според барманката. Двамата дошли към 11 вечерта, седнали си тихо. Голямата клечка поръчал скъпо бяло вино, разговаряли тихо. Тихо и спокойно, типично хладна за ноември. Навалица по тротуарите уредяваше, сякаш от свята от студения повей, който бродеше по влажните улици. Колоните от фарове и стопове също редееха, освободили се от задушаващата преградка на обичайните задръствания.